Пак аз съм, то няма кой друг да е. Приятели, днеска ще ви представя такава кола, където със сигурност не сте виждали нито в Мобиле, в момента към днескашна дата съм е проверил, няма нито в Мобиле D, нито в Мобиле BG, за феновите на Audi S8 Plus, 605 коня. Тотален уникат. Карбонов покрив, да, правилно чухте, карбонов покрив, огледала карбонови, керамика. Вътре, дуотон, два цвята. Ама не само два цвята, че Audi ексклузив поръчков 15 000 евро салон. 4 подгрева, 4 обдухвания, S8 Plus с по-спортно насочени 605 коня и са много рядко толкова много екстри. Отзади телевизори, медията, масажи на задните седалки, на предните масажи, Бенк Олсен, нощно виждане, вакуум, head-up, 360 градуса камери, сама паркира. Общо взето колата е тотален, ама наистина тотален уникат. Това наистина е piece of shit, щях да кажа. Това наистина е piece of art, тая кола. Който я вземи, оранжеви колани, който я вземи тази кола, няма да има втора. В смисъл, наистина това е кола, която е единична бройка. С документи, с фактури, с абсолютно всичко, колата е тотален уникат. Влизайте в Facebook Ден на шалото, мобилите Ден на шалото и гледайте, защото това наистина е за истински ценители трислойна перла. S8 плюс цунки гумки.